Отпечатъците на много култури и епохи могат да се видят навсякъде по българските земи. Тракийски светилища и съкровища, останки от култови римски сгради и храмове, християнски базилики, скални манастири. Уникалните природни феномени и невероятно красивата ни природа допълват богатството на българската земя. А народ с богато минало може да има и богато бъдеще. Време е да вземем България в сърцето си, да бъдем богати. Всички казват, че децата усещат енергията около себе си и я отразяват в своите емоции. Жизнерадостните им усмивки и греещите очи ясно отразяват радостта и спокойствието, които те изпитват тук. Магическо място, разположено между три планини, богато с красива природа и минерални извори. Град-пазител на българските традиции и фолклор. Това е Разлог. Тук децата са щастливи, а възрастните спокойни. Самата природа е подготвила тяхната защита и е осигурила техния поминък. Малко са градовете по света, които са обкръжени от една корона от разкошни и неповторими планини, защото от едната страна е Пирин, естествено, с неговата опъната като гръбнак верига, остра и сама. От другата страна е Рила, която е и най-високата планина на Балканите с неизброимите си богатства и съкровища. Но от друга страна има и Родопите, която крие тайни от праисторията и до днес, пълна с нейната извори, чешмички, гори, сенчести места и минерални извори и каквото или не още. Неизборими са съкровищата на този край. Легенди, фолклор, мистерии, природа. Котловината се казва Разлог. Това е името, което приема нашия град през 1925 година. До тогава градът се казва Мехомия. Покрай градът минават и реки. Това са 4 реки. Едната минава през центъра на града, река Язо, Черна река, Бела река, река Изток. 3 от реките събират водите си от южния склон на Рила и източните поли на Пирин. С разширяването си, покрайнините на Разлог достига и река Изток. Така той става единственият град в България, преплетен с живителните сили на 4 реки. Град Разлог е едно уникално място, където има чиста природа, чиста вода, минерални води. Уникални са и хората с традиционното облекло, с обичаите и храната уникална с традиционните разложки ястия, които се правят и в момента във всеки дом. Жителите на Разлог не готвят капама само по празниците, а ароматът на шупла, традиционно тестено ястие, подобно на катма с сирене, сякаш буди сутрин туристите дори и в Банско и Добринище. Град Разлог е неслучайно пазител на традициите. Изключително богат със своите традиции, обичаи, с душевността на хората. Тук живеят много гостоприемни хора. Като посланици на традицията, много са местните хора, които предават своите знания и умения за старите обичаи на поколенията. Бродирам почти от дете. Така запалих се по бродерията от моята майка. Харесваше ми, карета правех, възглавници, за чейс естествено се готвех. И така постепенно запалих се и почти цял живот вече бродирам. Традицията е жива, жените пазят тези обичаи и продължават да ги практикуват.
Така ще остане наследство за децата. Традицията се запазва, да. Запеските, най-характерните за град Разлог и региона Шевици, се носят от жените. Изключително красиви, втъкали в себе си феерия от багри, те носят в себе си и много символика и послания. И най-силното послание е да пази от зли сили този, който е направил, и този, който я носи. Ние имаме около 30 запески и тия запески са само за нашия град. Около града тук имаме доста села. Селата са с съвсем други цветчета, избродирани кошулите. Запеските има за момичета, има за свекърви, за омъжени жени и така. Всяка запеска носи характерен код и подсказва жената в каква възраст се намира. Ако е свекърва, на нея им се подарява риза, както казваме кошуля с запески портите. Ако е младо момиче, което желае да се омъжи, тя носи запеската здравец и по този начин подсказва на ергенина, че вече е готова да се омъжи. Имаме запески и за най-малките момиченца, това са горските ягоди, наречени още звоници. Дори на съвременни дрехи тези жени продължават да везат тези запески. По този начин това е един мост, който се пренася от миналото към бъдещето. Колко мъдрост и знания за великите сили на природата има в древната символика. Послания за хармония, вълшебно сливане на човека с околния свят. Това е традиционно тук за Разлог. 1 януари всеки излиза, облечен с носия. И всеки иска с нещо ново да е за следващата година. По първия ден на новата година, местните гадаят какво им предстои. Дали ще е здрава и плодородна тя, дали ще е добра и благосклонна. Жителите и гостите на Разлог влагат сърце и душа да защитят себе си и близките от злите сили и да привлекат плодородие и берекет в един от най-емблематичните обичаи за разложкия край – Старчевата. Целият град се събира на центъра на града. Всички сме празнично облечени, пременени, готови да посрещнем новата година с традиционните разложки чауши или кукери, които прочистват новата година и по този начин се очаква доброто начало. Фестивалът е продължение на вековната кукерска традиция в града. Костюмите са изработени от козя кожа, а конусовидната шапка, която достига до 2 метра, завършва с конска опашка. Най-важният елемент от костюмите са звънците, чието тегло може да достигне 40-50 кг. За Старчевата подготовката отнема почти цяла година, от нова година до нова година. Изработват се носии, обработват се кожи, шият се специалните коледни и кукерски костюми. Колко вяра и надежда са въплатени в ритуалите на Старчевата. Живият символ на Разлог и региона, който местното население ревностно пази и предава от поколение на поколение. Традиция, неподвластна на времето. Ако е студено, ако е топло, ако има сняг, нищо не спира хората от Разлог. Това чувство те продължават да играят, да се веселят, да запазват традицията, да я предават и винаги се стараят да бъде пресъздадена по най-добрия начин, както е изглеждала преди много, много години. Старчевата и Бабин ден, два оцелели на времето ритуала, традиции, които са събрали цвета, както емоционално и вибрационно, така и чисто насладата за очите на пъстрите носии и насладата за слуха на прекрасните песни и ритми. Това са две традиции, които човек трябва да види през живота си. Старчевата и Бабин ден са залегнали в сърцата на разложенина. Малките деца се вълнуват
от новата година, вълнуват се от онова кръшно хоро, на което бабите полюшват бебетата. Децата, хванати за ръката на бабите, хванати за ръцете на родителите си, облечени в запазени или ново ушити разложки носи, са там. Затова тези празници ще оцелеят. Затова и ритуалът е запазен такъв, какъвто е бил и преди. Смирение, за да повярват. Доверие, за да приемат. Мъдрост, за да опознаят. И сила, за да съхраняват и разпространяват. Това са добродетелите, които притежават млади и стари по тези земи от древни времена до днес. Разлог е бил голям гранчарски център с много майстори гранчари и сега в експозицията на Исторически музей Разлог можете да видите гранчарското колело и красивите гранчарски съдове, които са като един жив разказ. Те показват живота тогава и характерната символика. Тая съдинка се нарича Крундир. Има имената на двама богове, бога на времето Крун и Дии, широкия светъл кръг на Светия Дух. Крундирът е специален съд, който е бил използван почти във всички празници на местното население. В експозицията се намира един много интересен сватбен крундир за вино с много богата символика. Там може да се види дъждът, земята, птицата предвестник между двата свята, слънцето като соларен символ, който присъства във всички съдове. Почитта към слънцето е заложена във всички древни ритуали и вярвания. Преклонение и възторг, дори страхопочитание са карали древните да благоговеят пред този символ на живота. Като своеобразен посредник между духа и материята, Крундирът е предавал силата им чрез друг безценен дар – водата. Като поливаме водата, минава и през слънцето, и през сина на слънцето и се освещава. Затова ще видите тук на бабите, на бабин ден, тия, които са бабували, акушерките, се е поливало с крундир. Това е тая съдинка. Отново с поливане и предоставяне на дарове е свързан и друг традиционен за Разлог ритуал. Пак през януари, но на 21-ви, се почита бабин ден. Този обичай е израз на благодарност към акушерката за помощта й при израждането на бебетата на младите булки. Силната енергия на българската народна музика повлиява чистите и невинни сърца на децата и те я приемат непредубедено. Разлог и фолклора. Една връзка, която няма да прекъснат вековете и годините, няма да изтрият. Защото разложанин е оцелявал през вековете на трудности, чисто във физически, емоционален и битов план, но се е държал за него фолклора, за народната песен, за онзи ритъм, които са давали сила и енергия и са били двигател на изнорения планинец, да продължава напред и да запазва поколенията. За наше щастие, дали заради гена ни на планинци или заради това, че миналото ни или борбата за оцеляване на българина ни е дала сили, ние и днес помним, че именно фолклора може да бъде тази сила и този двигател, които да водят населението на нашия красив планински град напред. Затова ценим и пазим фолклора, затова и си заслужава човек да бъде тук сред трите планини. Изключителната звучност и богата орнаментика на българския фолклор подтикват любопитните умове на порасналите деца към редица изследвания. В търсене на тайните на нейното въздействие, те откриват дори лечебни свойства на музикалните вибрации. Да, традициите са живи и днес.
Да, фолклора го има, разложен и не го носи, ще го пренесе в вековете. Фолклора ще оцелее, защото разложен и не се е постарал децата ни да го познават, децата ни да имат стремеж да го съхраняват и да го възпроизвеждат. Това, което виждам около мен, ми дава тази увереност. Децата събират тетрадки с ръчно написани текстове на песните, които бабите им са пели. Децата с жадни очи гледат и слушат преподавателите си по музика и по танци, за да могат да възпроизведат самите произведения по начина, по който авторите са го правили. А нашата среща с миналото, с историята и с морала на предците ни, най-лесната среща е срещата с фолклора. От него можем да научим как да живеем, как да се трудим, как да обичаме, как да пазим земята ни. Ето, че фолклора ни дава този урок, който е единствения и най-ценния. Фолклора е урок. Урок, който се предава чрез музиката, песните, вярванията, легендите. Послания, закодирани в магията на фолклора и ритуалите, в които времето губи своето влияние, размива се, слива се. Обърква дори умовете, които си мислят, че са го опознали. Чудесно. Времето. Кой може да го стигне и кой може да го хване? Хилядолетните наблюдения на предците ни и стремежът им да се ориентират във времето, довели до първите опити за неговото измерване. Древните българи, живели по тези земи през 8 век след Христа, наредили в кръг 12 мраморни морени, с които маркирали онези 12 съзвездия, през които Юпитер минава всяка година. Всеки камък белязали с издялана фигура на животно, за да го различават по-добре. Между другото, това е най-точният календар, изобщо измислен от човечеството. И затова са ги направили животни, които са да са достъпни и за малки, и за големи, и за всички, комуникацията да бъде безпогрешна. Аз вече карам втория кръг по този календар, т.е. един път съм го извъртял целия 60 годишен цикъл, какъвто е именно българското древно летоброене. То е 60 годишно, защото включва в себе си 5 елемента. Всеки един от тях е 12 годишното завъртане на Янкул или Юпитер по съвременните терминологии около Слънцето. Намираме се в район, който е обитаван и то, бих казал, от сериозна цивилизация с сериозен потенциал и то от много дълго. В западния край на котловината, почти там, където се събират Рила и Пирин, при най-дългият слънчев ден изгрява Слънцето и там е построено светилище посветено на Слънцето, което е от второ хилядолетие преди Христа. То съдържа изключително силни и ценни символи, които ако бяха в Ирландия, щеше да имат томове литература и фотографии, но нашето разложко светилище просто има някакъв божествен шанс да оцелее. За сега и релефите оцеляват. Има и плочи, които са загубени, но една от тях, артефакт от древното светилище, може да се види в исторически музей Разлог. И друга има във Франция. Те са фантастични релефи. Те са равностойни, ако не и превъзхождащи тези в Микена, които се смятат за една от най-силните точки на критомикенската култура. Дори и тук намираме тази приемственост на традицията, предавана чрез ритуалите до днес. Цялото това светилище, което направих реплика, всичките знаци до ден днешен ги има върху обредните хлябове, ги правят жените, и върху великденските яйца, да не говорим за шевици и други традиционни тъкани. Тоест, говорим за култура, която е жива. След 4000 години е толкова жива, колкото и когато са били правени тези релефи. Разравяйки историята, намираме и древна тракийска крепост с останки от керамични изделия. Тракийска крепост, открити са зидове, които са около 1 метър запазени. Археолозите, които я датираха от времето на Троянската война. Град Разлог е един град, който винаги ще съществува. Това го доказва историята, това го доказват хората и неговите традиции.
Не случайно през 1912 година градът се освобождава от турско владичество и сега можем да покажем най-интересните неща, които са характерни за града през този период. Православната вяра винаги е била един от стълбовете на българщината, закрилница и майка на народа ни в най-трудните моменти от историята му. Съвсем близо до Разлог, в село Добърско, се намира един от ценните символи на християнството – храмът Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат. Изтъкан от нехарактерни за каноните изображения. Църквата е трикорабна, много рядка архитектура за онова време, като в средния корпус са изобразени всички сцени от Евангелието. Тук може да се види Исус Христос в ракета, това е преображение, и Възкресението на Христос в капсула. Другото уникално нещо са Свети Димитър и Свети Георги в цял ръст. Навсякъде са на коне, тук са в цял ръст, по този начин са изобразени на 3 места, при нас в Солун и в Света гора. Предполага се, че църквата е още по-стара. На плочата на пода в храма експерти са разчели изписана 1122 година. Но от уникалните неща са най-многото женски образи. Общо изображенията са 460, от които 30 са на жени. Най-много женски образи има тук. Навсякъде са 4, 6 или 12, тук са цели 30. Другото уникално нещо е изображението на 12-те апостола в цял ръст. В двора на пълната с чудеса църквичка всеки може да измие очите си с чиста, лековита вода, свързана с легендата за Самуиловите войници, ослепени в битката при село Ключ през 1014 година. Тръгвайки на път за Рилски манастир, тук ги застига тежка зима, не могат да продължат, в двора откриват лековитата вода, мият си очите и намират облегчение в очите си. Една част от тях остават тук, създават потомства и така се смята, че се заражда и село Добърско. До ден днешен тази вода не изчезва, тя винаги е постоянна, зимата не замръзва. Действително на много хора е помогнала и много хора идват и си пълнят всяка година вода. България е необятна, много красива, с много богата история, такъв е Разложкия край. Всички гости идват тук и си тръгват доволни, тъй като тук е жива традицията, живи са обичаите, хората са много гостоприемни. Защото без традициите сме загубени. Ние се уповаваме на тях и те ни носят вяра, надежда. Единственото, което трябва да направим, е да учим, следваме и предаваме това, което предците ни са завещали – богатствата на България.